Знаехте ли, че 13% от нашата икономика отиват в сферата на туризма? Това е нормално, защото след цяла година работа плащаме каквото и да е за едно място, далеч от грижите. Така че на първо място трябва да изберем едно сигурно място. По-лесно е да предотвратяваме, отколкото да манипулираме в последствие. Така че работим заедно с 7 други партньора от Румъния и България по проект за обща namesă при извънредни situații. Stabilim proceduri comune de intervenție a echipelor noastre. Din cei 9,7 milioane de euro din fonduri europene, am reușit să cumpărăm echipamente noi care ne ajută să menținem această zonă sigură, atât pentru localnici cât și pentru turiști. Ще ви кажа, че отбелязах това желание в списъка с перфектни дестинации. Сега трябва да изберем и една културно богата зона. Защото трябва, разбира се, да откриваме нови и интересни неща по време на нашето пътуване. В Добрич разполагаме с един от най-модерните и красиви центрове за защита на природата и животните. Много се радваме, тъй като можем да предложим на нашите животни най-добрите условия за живот, които пък могат да бъдат видяни от туристите, които ни посещават. Proiectul nostru a primit 1,2 milioane de euro din fonduri europene, bani cu care am reînnoit microrezervația din cadrul complexului. Totul este foarte modern acum, turiștii sunt încântați de ce găsesc aici. Ne bucurăm că putem să arătăm și celorlalți aceste minunățiri. И двете оферти са еднакво примамливи. Хубавата страна е, че не трябва да избираме. На интернет страницата на проекта povtik.com ще намерите различни туристически маршрути, които включват много интересни места от района. Хайде да запазим заедно един маршрут. Всяка година 50 000 туристи вече избират тези дестинации. Общи граници, общи решения. Програма за трансгранично сътрудничество Румъния-България 2007-2013, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.